Анабел, готови ли сте? Готова съм. Окей. Виж какво ще пиша аз и помисли как ще трябва да го напишеш съответно ти. Нищо повече няма да казвам. Това е нещо, което сме правили преди, но нашите приятели не са виждали. Аз, даже аз ще пиша печалото, аз се казвам Алекс. Нали така ми казваш ти? Какво трябва да напишеш ти? Анабел. Окей. Нека само да покажа моментално резултата, който имаме. Много хубаво разбиране. Айде пак миличка. Виж сега. Аз съм момче. Момиче. Окей. Аз съм на 33 години. 30. Окей. Съм си написал предварително въпросите, за да не ги мисля, да не отречим хората с моето мислене. Това е нещо, което всъщност може да правите и вие. От 10 изречения, за които ще говорите, не 10 въпроса, а по-скоро 10 изречения, за които ще говорите и в една поредица ги направете всичките заедно. Продължаваме, Анабел. Аз с зъмели така ходя на работа. Училище. Добре. Окей. Аз имам кола. Аз съм играчки. Иха. Супер. Играчки. Аз нося панталон. Калини. Иха, супер. Аз нося калини. Чудесно ти е като. Аз имам къса коса. Дълга. Дълга ли е твоята? Чудесно е, не повтаряй. Страхотно. Виж следващото. Аз пиша с лявата ръка. Дясно. Ясно дали. Добре, окей, супер. Окей.
Аз не обичам шоколад. Аз обичаш го. Супер. Тази задача, упражнена по този начин, говори за едно наистина добро разбиране от страна на детето. Последно, Анабел. Аз не слагам лак за ногти. Аз слагам лак за ногти. Добре, супер. Днес нямаш, но съм те виждал, така че да, слагаш си. Чудесно. Може ли да ти покажа листа на камерата? Къде? На камерата го покажи. Ето там, миличка. Какво? Ето така. Супер сме. Браво. Наистина тази игра повишава разбиранията и говори за наличието на добри, високи такива. Браво, моето момиче.